Здравейте! Вие гледате седмичната агрометеорологична прогноза за периода 29 юли – 4 август. След екстремно високите температури през изтеклия период в края на юли и началото на август, се очаква нормализиране на топлинните условия. Вероятност за по-съществени валежи се прогнозира в западните райони на страната. През следващия период в по-голямата част от полските райони лимитиращ фактор за развитието на късните земеделски култури остава дефицитът на почвена влага. В началото на август при средно-ранните хибриди царевица ще протича фаза млечна зрелост, а при ранните – преход от млечна към фосъчна зрелост. При слънчогледа на отделни места в югоизточните райони ще се наблюдава начало на фаза озряване. През периода е препоръчително късните полски култури да се обследват за наличие на регистриран опасен неприятел – ливадната пеперуда. Каламитет от този многояден вредител и повреди по слънчогледа са констатирани в североизточните райони – на Добрич, Каварна, Шабла. Гасениците на ливадната пеперуда нанасят сериозни щети по голям брой култури, което изисква при плътност на вредителя над прага на икономическа вредност, третиране на земеделските участъци и на намиращата се в съседство плевелна растителност. Вие гледахте седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с Агротиви.